учебна година. Гимназия Свети Климент Охридски е готова за предстоящата 2015-2016 учебна година. Учениците ни ще се обучават в 12 паралелки. През лятото извършихме основен ремонт на двата кабинета по математика, както и текущи ремонти, освежаване на учебни стаи и коридори. Училището ни разполага с 3 съвременни компютърни кабинети. Всички учебни стаи са оборудвани с мултимедия, с което осигуряваме едно модерно обучение. Закупихме и нови спортни уреди, с което искаме да създадем по-добри условия за спортна дейност на нашите ученици. Определено считам, че материално-техническата ни база е на изключително високо ниво, с което осигуряваме една по-добра и позитивна среда на нашите ученици. Педагогическият ни колектив е от правоспособни, квалифицирани и по-голяма част от тях учители с дългогодишен професионален опит. Във връзка с постигнати образователни резултати, гимназията ни получи сумата от 10 100 лева, които ще бъдат използвани като допълнителни средства за стипендии на учениците. Най-голяма гордост за мене и за целия ни колектив е реализацията на поредния ни успешен випуск. Приема във ВУЗ на абитуриентите ни от випуск 2015 година е 84%, като за математическата паралелка то е 100%. Нашите ученици, по-голяма част от тях, продължават образованието си в инженерни специалности на техническите университети в страната. Сериозно е тази година присъствието ни в Софийски университет. Специалности право, журналистика, история, английска филология, арабистика. Искам да подчертая, че пред нашия ученик от 12-ти Б клас паралелката информационни технологии Сашо Зафиров. Медицина в София. Петима наши ученици продължават образованието си в Академия на МВР София. Останалите са избрали икономическите вузове в страната, Пловдивски университет, университет Асен Златаров в Бургас, Тракийски университет и други вузове. Броени дни преди старта на новата учебна година, какво е вашето пожелание към вашите колеги и към учениците? На всички ученици и учители от нашата гимназия и на учителите и учениците от община Елхово пожелавам една успешна и ползотворна учебна година.